Добре дошли в четвърта част от поредицата Ние сме Жара. Ако сте пропуснали предните 3 епизода, можете да ги изгледате в профила ми. А ако сте ги видяли, най-вероятно вече се чудите коя съм аз. Днес ще ви дадем отговор на тези въпроси. Не, няма, всъщност. Аз съм Ралица, създателят на Жара, бранд с мисия да върне българският език на мода и да покаже, че и тук можем да правим качествени дрехи. А днес е мой ред да отговарям на вашите въпроси. Добре, Рали, айде, измисли ли новата колекция за есента, за зимата? Чакам първо да излезе лятната колекция, много се вълнувам за нея, но все пак имам идеи в главата за есената. Като излезне лятната си давам 2-3 дни почивка и започвам есената и зимната. Много ще са яки. Отново. Ако можеше да избереш само една тениска от колекцията, коя щеше да бъде тя? Всички тениски е вложено много любов, много старание и много екипна работа. Но, ако трябва да избера една тениска, може би бих избрала тази, с която съм в момента, преди 3 причини. Първата е, че думата е една от моите любими български думи. Втората е, че на гърба има цитат от Иван Вазов, който е един от моите любими автори. А третата е, че според мен тази тениска може да се носи както от жени, така и от мъже, също така и от двойки. На мен също ми е интересно кой процес в самата изработка на тениските ти допада най-много. Ако трябва да съм честна, най-любимото от целият процес ми е финалът. Когато видя готовия продукт, който е съвкупност от общите усилия на всички, по-конкретно най-много се радвам, когато видя страничен човек да носи моя дреха с удоволствие и да е щастлив от това, което е получил. Благодаря, че бяхте част от поредицата Ние сме Жара. В следващото видео ще ви покажа новата колекция.